Здравейте, приятели! Днешното видео е кратко въведение в прицелните телескопи, за да знаете какво да търсите, когато избирате такъв за себе си. Първо изяснете за какъв тип стрелба ви е необходим прицелът. Прицел за къси нагонни ловове ще се различава от прицел за стрелба на далечни разстояния по мишена. Прицелите за нагонни ловове често имат ниско увеличение и широко поле на видимост за бързо засичане на целта. За този тип лов най-често ще срещнете прицели с променливо увеличение, макар че прицелите с фиксирано увеличение също имат своето място. Фиксираните прицели обикновено са по-леки и по-евтини, докато променливите предлагат по-голяма универсалност, но обикновено са по-големи и по-скъпи. Освен за лов, и двата типа, фиксирани и променливи, също са подходящи за стрелба по мишена на къси разстояния. Прицелите за дълги разстояния за стрелба по мишени или за планински лов използват по-голямо увеличение – около 10 пъти или повече. И това ни води до следващата точка. Увеличението се показва от първите числа в името на прицела. Например, 3 до 9 пъти по 4,10 означава променливо увеличение от 3 до 9 пъти. С други думи, от 3 пъти до 9 пъти увеличение. По-голямото увеличение стеснява полето на видимост, което е отлично за далечни разстояния, но не е идеално за бързи изстрели по движещи се цели. Второто число показва диаметъра на предния обектив в милиметри. Така че при 3 до 9 пъти 4,10 обективът е 40 мм. По-големият обектив може да изглежда по-ярък при същото увеличение, но възприеманата яркост зависи и от изходната зеница и от качеството на стъклото и покритията. Като общо правило, обективи около 24 мм са за компактни леки конфигурации, около 4,10 до 4,10 мм са за обща употреба, а 50 до 56 мм обективи са отлични за условия с ниска светлина. Но имайте предвид, че по-големите обективи добавят тегло и изискват по-високи монтажни пръстени. Те също често идват с по-висока цена. Ретикулите са прицелните шаблони, които виждате през прицела. Има доста налични типове. Може да срещнете прости тънки кръстове и дуплекс стилове с тънък център и по-дебели външни стълбове. Има German номер 4, който използва 3 тежки стълба с тънка централна линия, докато по-стария German номер 1 има 3 дебели стълба, които не се пресичат, където централният стълб завършва с остър връх за прицелване. За по-напреднали приложения MIL-DOT или MIL-Hash, ретикулите добавят точки или маркировки, които помагат при определяне на разстоянието и вятъра. BDC или компенсация за падане на куршума ви дава вертикални маркировки за различни разстояния, често настроени за конкретен патрон или начална скорост. Някои производители добавят подсветка на ретикула, така че да го виждате ясно в тъмното. Ще чуете също за първа фокусна равнина и втора фокусна равнина при прицели с променливо увеличение. При FFP ретикулът се мащабира с увеличението, така че неговите мерки и задържания остават валидни при всяко увеличение. Въпреки това може да изглежда много тънък при ниско увеличение и доста дебел при високо увеличение. При SFP ретикулът остава със същия размер, което го прави лесен за виждане, но маркировките са точни само при едно конкретно увеличение, обикновено при максималното, освен ако производителят не посочи друго. Докато сте тук, може да се абонирате, това доста помага на канала. Благодаря. Правилният монтаж е от съществено значение, както за точност, така и за комфорт. Има няколко различни монтажни системи. Първата са пръстените за мелястовича опашка. Обикновено 11 мм в Европа или 3/8 от инча в САЩ. Тези два стандарта не винаги са съвместими. Втората система е Picatinny или Weaver пръстени, които се захващат за релса. Може също да срещнете фирмени системи, като интерфейса Blazer или релсови монтажи, като Zeiss или Swarovski, използвани при някои премиум европейски прицели. Когато избирате пръстени за прицел, трябва да знаете 3 неща. Вашия монтажен интерфейс, диаметъра на тръбата, обикновено 1 инч, 30 мм, а понякога 34 мм, и външния диаметър на корпуса на обектива, тъй като това определя височината на пръстените, от която се нуждаете, за да не опира в цевта. Прост начин да изчислите необходимата височина на пръстените
е да вземете половината от външния диаметър на обектива, добавите 2 до 3 мм разстояние за изчистване, а след това извадите височината, която вече осигурява базата. И не забравяйте да настроите дистанцията до окото, преди да затегнете нещо, за да получите пълна картина и достатъчно място за безопасна стрелба. Особено при по-силен откат, освен ако не искате да носите пиратска превръзка за око. Ако прицелът ви има регулиране на паралакса, настройте го на дистанцията до целта при нулиране. Това помага да се запази точката на попадение стабилна, дори когато позицията на окото ви се промени леко. След като прицелът е монтиран, време е да го нулирате. Първият приоритет е да оцелите мишената. Ако имате борсайтер, използвайте го, за да спестите време и патрони. Ако нямате, често можете да прицелите визуално на око при Bolt Action карабина, като свалите затвора, центрирате целта през цевта и след това подравните ретикула на същото място. Направете първите си изстрели от кратко разстояние. 25 метра работи добре. След това стреляйте серии от 3 до 5 изстрела и използвайте туретите за вертикална и хоризонтална корекция, за да преместите групата в центъра. Когато сте близо, отдалечете се и финализирайте нулата на предпочитаното от вас разстояние. За много стрелци 100 метра е обичаен избор, но изберете това, което отговаря на вашите нужди. Също така се стремете да нулирате при спокойно време, тъй като дори лек вятър може да измести вашите попадения. Има много повече неща, които бихме могли да обсъдим, но се надявам, че този кратък преглед ви дава яснота за това, какво да търсите при избора на прицел за карабина. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате и до следващия път.